Книгата Исабел Кастилска от Сюзан Хейстингс ни запознава с една от най-великите владетелки на всички времена. Под формата на исторически разказ, авторката пресъздава кратини от кралския двор и неговите обитатели. Испания е в разцвета си по време на управлението на Исабел. Нови земи към територията, ставайки империя. 30 годишно управление, разказано на страницата на тази книга, ще ви разкаже за могъществото на една жена. 1469. Исабел се жени в тайна церемония за своя втори братовчет Фернандо, син на краля на Арагон. Тя е била изключително хитра и последователна, с тайните преговори зад гърба на брат си. Тази страстна и вълнуваща любов между Исабел и Фернандо става като крайна амбиция те двамата да управляват страната и да разширяват територията й. Исабел Кастилска от Сюзан Хейстингс е роман за великите дела. За колисните игри и стратегии в дворцовия дом и някъде там има и любов.